Да, паркирую. Tate, уреди ги горе в паркинга, тате. Що това? Паркинг. Да, вземи синята и червената. Червената два деми. Да, така, горе паркирай ги. Такива ми. Да. Тук. Това. Какво? Да го махам ли реца? Не. Добре, леко да не падне. Така, тате. Къде? Добре, тате, ела, ради. Ела, уреди тези малките пак в паркинга горе, на полицая, айде. Ето ти имаш малки коли тук да го уредиш в паркинга, айде, тате. Вземи всички малките коли и паркирай ги там. Ето, виж, вземи ги, тате. Ела, аз с тебе да ги паркирам, тате, айде, вземи ги. Не искам, дай ми мотора, тате. Ходи, вземи мотора, тате. Виж каква работа, виж. Ще ми стави на матер, ще ви кажа. Ще ви кажа. Не, това паркир го долу, тате, охрана. Охрана, да. Голям. Не, така, тате, виж, тате. Паркинга, ела насам. Мотора е така, охраната. И идва Ферарото горе. Така. И още една Ферари е така. И след това полицая е така. Паркири ги. Да, браво. Не така, тате, виж, тате. Браво. Сега долу пак тези коли малки. Дай синята, тате, е тук. Дай жълтата, тате. Дай жълтата. Браво. Е тук я паркирай, тате. Е тук. Браво. Дай малката кола, тате. Ето малката, ето. За тебе, да. Е така. Остави я тук, тате. Малката. Браво, тате. Виж кака. Така, не е ли по-добре? Не. Добре, ако искаш ти паркирай как искаш. Тая голяма да сте за отдолу, тате. Голямо, да. Ето тази голям. Може. Това не може. Не може? Да. Я става ето. Я става. Ето тук. Ето. Къде да я паркирам, тате? Тук. Тук, ето. Тая голяма трябва по-малка, тате. Ето, виж. Гледни. Падна отгоре. Отгоре падна тази. Добре, ай. Но къде? Не искам я, тате. Браво, тате. Ето. Голямо тате. Какво? Това е знак, тате. Забранено спиране. Ляга. Аз да лягам.
Тата. Ето, влагам се. Влагам се. Тата. Тата. Ух. Оп. Абе. Къде? Не, това не е за устата, това кола. Не по устата, не. Това. Това колата не е дъвка. Виж моторчето как. Уху! Ето фирарето, виж. Уху! А, така, пускай го, тате. Уху! Аз ще го правя пак, ето. Уху! Ай. Тупак. Добре, внимателно да не падаш ти. Бък, ама рахе кой ще има паркинга. Ти си чупи паркинга, тате. Какво? Аз няма да го правя, ти го прави. Ти го прави на паркинга. На това. И така. Не на главата, тате. Какво? Лакай! Не искам. Не искам, тате. Лакай! Тате, не искам. Ето. Ето, тук легнах. Уху! Бам. Татус. Добре, татус. Татус. Добре. Какво, моторчето? Уху! Татус. Добре. Татус. Лакай. Това голям джип, тате, ще ми газне. Уху! Татус. Добре. Това самолетчето? Татус. Добре. Искам, мам. Тате легна и всичко минава безкоремо. Тар. Нали така, тате? Айде. Да легна ли? Да. Ето. Татус. Да. Ела гуши малко, тате. Това полицая? Не, татус. Добре. Татус. Добре. Да. И кай. Прибери езика, тате. Не е хубаво така. Не може. Не по езика, тате. Татус. Аз да ставам. Добре. Не по езика. Казах ти не по езика. Мами, татус. Ето. Тар. Уху. Ето ми дай ми то. Добре. Легни ти. Ето. Тар. Татус. Така? Да. Добре, ето. Мама. Добре, сега ще видиш още. Искаш още? Да. Тар. Дай маско поби. Още? Другата кола. Ето. Дай му коли. Още коли. Добре. Тар. Айде, стига, тате, ела. Ела да се карам с това, айде. Ставай. Биго. Ставай. Кажи му, тате.
А, така, ставай. Хоп. Така. Така, тате, кажи му, ставай. Опа. Давай. Така. Би го, тате. Така. Ти топката. Топката. Голям. Тати, трябва да събираш игричките. Виж колко много ти боли кръчето, ако стъпнеш върху нещо. Виж. Хайде да бутим. Да буташ? Айде, добре. Качи горе. Не. Айде горе. Седни хубаво. Седни. Седни. Аз няма да ти помогна. Ти седни. Така ще паднеш напред, тате. Така седни. Айде, едно. Не, седни хубаво. Едно. Две. Айде, седни. Айде. Едно. Какво? Какво шайте? Не те разбирам, тате. Кое е втората бе, мамо? Не те разбирам. Кажи правилно да ти разбираме, тате. Баса, не те разбирам. Нищо не означава това нещо. Тая дума нищо не означава. Няма такава дума. Тате, не те разбирам. Аз ще отидам да правя молитва, добре? Ще почвам. Ето, крия. Ради, войнака. Къде си, Ради? Къде си, Ради? Къде си, Ради? Ради, къде си? Внимателно слизай. Искаш ли заедно? Искам заедно, да. Заедно какво да скриеме? Аз там да скрия. Ето. Хайде, 1, 2, 3. Мамо! Хайде. 1, 2, 3, заедно, хайде. Майко! Хайде, хайде, скри. Скри. 1, 2, 3, хайде заедно. Мамо! Едно, две, заедно се! Не дай така, ще устрахуваш. Това да се облича, майка. Хайде да се облича, аз да правя молитва, тате. Оп. Ще ме гушнеш ли? А предко. Опа! Заедно. Хапаш ли ме, а? Хапаш ли ме ти, а? Какво още? Да скриеме? Хайде. 1, 2, хайде заедно. Хайде заедно. Опа, мамо. Хайде, 1, 2, 3, хайде заедно. Опа. Били дедето. Ради! Къде си? Къде си, Ради? Къде си? Къде си? Къде си, Ради? Няма ли да получи кога? Къде си, Ради? Ради! Къде си? Айде. Иска да се крие са? Хайде, сам скри.
Radi, Lapua. къде си? Зад колата ли си? Да. Уху! Буташ го по земята. Уху! Уху! Хайде, тате. Я. Ой. Няма крив.